Страхотна, ето тази. Може да я сложим в тиганчето. Остави и тук до тая, да ги видим трите. Нещо да кажеш на нашите приятели, какво да правят в остия гълбката. Какво ще им пожелаеш? Търсете по пистите и също се намират. Да, ето, стартираме по пистата с три страхотни булето се дулис. Да видиме. Приятели, катериме по доста сериозна височина. Ето и гале надолу, страхотни гледки. Стръмна червена писта. И продължаваме. За нашия приятел Стоян на поздрави от бразилския нападател Алешандре Пато. И вижте какво става на Пато. Ето го. Прекрасен булето седулис един. Булето седулис втори. Булето седулис трети. Чудесен булето се тук, ще мога да го извада. Страхотна гъба. Здравейте, приятели на Тарко Тим. Това е моята любима галя. Вие знаете, че ние обичаме да караме ски. И тук е една ски писта. Какво намираш, мичко ти? Някакви гъби намираме. Някакви гъби, не някакви гъби. Някакви гъби са. Някакви гъби са. Някакви страхотни тупаняци булето се дулис. Булето се дули, ето там има още една. Страхотни манатарки, вижте ги. Засушене, но страхотни. Нищо и няма, ще го изрежеме това, да. Но като цяло хубава голяма гъба. Остея я другата. Хубава дил долу. Както те учил Владо. Няма страшно скуби ги. Ето още една. Ще напълниме машинките. Така ми се струва, така че очаквайте още включвания, а третата май по-хуба. Малко по-млада изглежда или и тя е същия Дартанян. А, тук има едно малко, което не се е развило, вижте го, за съжаление. Да, болничко, но я дай това. Това тупа някакво с някакво братен за захват. Ето, страхотна, ето тази. Може да я сложим в тиганчето. Остави и тук до тая. Да ги видим трите. Нещо да кажеш на нашите приятели, какво да правят в остия гълбката. Какво ще им пожелаеш? Търсете по пистите и също се намират. Да, ето, стартираме по пистата с три страхотни булето се дулис. Да видиме как ще продължиме. Сега в момента може би са ето така пред гората на по-слънчевки места, защото все пак е вече отиваме към есения сезон, така че, приятели, очаквайте още включвания и до скоро! Приятели, продължаваме разходката и намираме една готина манатаркова гъба. С това червеника го пънче отдолу. Да видим какво е. Аз давам предположение за канелено кафява, но не. Ето, вижте, червените тръбички и този жълто, тези червени петна по пъна. По-скоро това е червеностъблена манатарка. Сега ще я разрежем и да видим. Ще направим и разрез, защото знаете, че всяка манатаркова гъба може да бъде определена след като я разрежем. Ето. Има интензивно посиняване в горната част. В долната на пънчето и тук виждате ни две жълти ивички, които остават, които категорично ни дават информация, че това е червеностъблена манатарка. Ще махне и малко от хименофора. Месото е жълто. Това също е важно
като признак, който да следите за тези манатаркови гъби, така че след страхотните три голето се дули, сето ги тук в косничката, почти я напълниха, намираме една червено стъблена манатарка, отново е пред гората, а не вътре, така че явно днес там ще ги търсиме. Продължаваме напред, както обичат моите приятели, Владо най-вече. За тебе, Владо, продължаваме напред. Приятели, катериме по доста сериозна височина. Ето и галя надолу, страхотни гледки. Стръмна червена писта. И продължаваме нагоре. Приятели, разходката нямаше как да мине без любимите ни пачи крака. Ето тук е страхотни. Обикновен пачи крак. Кантереус цибариус. Страхотни няколко гъбки. Пресни. Развили се. Страхотни багри. Така че имаме и малко код жълто в нашата раничка. Ето още един интересен вид, приятели. Отначало ме заблуди, че е обикновена масловка. Мазният цвят на шапката и кафявия цвят. Тук е едно черенче. Но реално не е. Виждате някой от куртинариусите, според мене. Пазници, макар че няма тази типична куртина. Или... Ема другия. А може пък да е и някой от овчите носовестия ламели. Характерно пожълтяване в пънчето. Сега ще видим и разрез. Консултираме с Владо, ето го месото, подобно на външното пожълтяване на пънчето, ето го, има същото и при разрез, иначе месото не посинява, не реагира по никакъв начин, така че или някой кортинариус, или пък някой от овчите носове, ще се допитаме до справочниците и до Владо и в описанието ще го видите точния вид на тази гъба. Ето тук е този красив черен червей, който се е настанил до мицела. Продължаваме разходката. Приятели, ето още един чудесен болето се дулиш, не мога да го извада. Страхотна гъба. Малко поизядана, ще отида и тя за сушене, но твърда, държи, ето яли са го отгоре, всякакви животни, уръфан, но държи фронта. Ето го, страхотен болето се дулис. Така че имаме надежди да намерим още такива страхотни гъби. Приятели, Владо ме е зарекал да не ви показвам гълъбки, защото не мога да се определя точно, но тия три симпатяги ми привлекоха вниманието с тази бордо окраска, като има леко червеникаво в пънчето. Ще провериме в справочите. Ламелите е важното нещо, дали са крехки или според мен тия са крехки, виждате се чупат, макар че Владо много често ме е критикува, че всъщност са мазни, просто гъбата е по-стара. Трябва да се опитват на вкус, трябва да се опитват докъде им се бели кожицата на шапката. Изобщо наистина е много сложно да бъдат определени, но ще се постараем и ще дадем някое предположение в описанието на видеото. А след консултация с правочците и него се надяваме и да е точният вид на тази гълбка. Разбира се, има ето там и по-възни. Ето тук е една семаничка. Виждате, по-кафеникава нейната шапка, не толкова
червено, тъмно, червено, бордо, но готин цвят, така че си позволих Владо да ги включа във видеото. Надявам се, ще ми простиш. Приятели, ето още един красавец. Вижте му шапката, наситено, благородно кафяво. Остави ме. Тук болето се долис много, второ качество, ще го сушиме. Но се надяваме да намерим и по-преснички екземпляри. Така че, очаквайте включвания. Приятели, ето още един различен вид дива, растяща къва. Извада. Сърнена рогачка. Характерни люспи по шапката. Ето тези иглички по хеменофора. Ядлива гъба, но по-младите плодни тела стават. Иначе е доста жива, но интересна находка в Боровите гори, която се среща в момента. Сърнена рогачка. Евентуално, може би ще намерим и жълта рогачка, да ви покажем и нея. Тя наподобява пачек крак отгоре, бледо оранжева. Но това е сърнена рогачка. Приятели, ето една интересна находка до този пъно тиголисно дърво, привидно от земята, но е свързано именно с този пън. Две пурпурни гъби. Показахме ви ги в предишното видео, което излиза сега в горния десен ъгъл на екрана, с определението на доста видове от диворастящите гъби. Но ето тук имаме червеникави следи по пънчето и отгоре цвета. Ето вече наистина е пурпурен, по-млад екземпляр. Ето и една съвсем малка, прясна. Ще я събереме да я опитаме за консумация. Тя пак си е съвсем пурпурна. Ето ги двете заедно. Така че поредна интересна находка на пурпурна гъба. Приятели, ето я и обичайната заподозряна вече в последните ни видеа, включена в червената книга, зелчеста гъба, която по-скоро прилича на карфиол. Спаразис криспа, даже аз си научих латинското име покрай нашия приятен Стоян. Стояне, специално за тебе, приятелю. Спаразис криспа, разбира се, оставаме е тук, иначе ядлива гъба. Приятели, ето и една червена мухоморка, аманита мускария, точно като по картинка. Страхотна. Тук я виждате с белите петънца по шапката. Прясна. Тук чувате вода, може би до мене. Просто е по-влажно, така че се надяваме да намерим и някой друга манатарка, но това сега е страхотна червена мухоморка, аманита мускария. Специално за нашия приятел Стоян на поздрави от бразилския нападател Алешандре Пато. И вижте какво става на Пато. Ето го. Прекрасен болето се дулис един. Болето се дулис втори. Болето се дулис трети. Така че ние ги търсиме по горите. Ще на Алешандре Пато седат. Трички за героите. Страхотни обикновени манатарки. Болетос едулис.
приятели, след като ви показахме в няколко видеа, едно от които излиза в горния десен ъгъл на екрана, билката Иван Чай, ето я. Правя прогноза, че това е тя, когато е прецъфтяла. Вижте колко красиви ето ги остатъци от тия розовите цвечета. Иначе става такава красива бяла поляна от тези растения. Приятели, ето че не минахме и без обичайните заподозрени в момента масловките. Тези са по-скоро обикновени заради по-тъмни им цвети. Сега ще взема на плодно тяло. Имат, ето, по-младото плодно тяло. Виждате, има това було тук покривало на хеменофора, което при зърнестата го няма. Във видеото, което се появява сега в горния десен ъгъл, ви определихме с Владо и двата вида и разликата между тях. Тези тук са обикновени масловки. Ето малко по-зрело плодно тяло. Ще едно. Галя ги хареса, затова ще ги събера. Някои, като Владо, причиняват чревни разстройства, така че по-големи количества не са много препоръчителни, но иначе една от най-разпространените, ако не и най-разпространената диворастяща гъба в България. Обикновена масловка. Ето, приятели, отново по пътя и намираме според Галя масловка. Аз съм категоричен, че това е Болето седулис. Страхотна, прясна манатарчица. Така че на открити местенца, по пътищата, пътеки, в момента са там. Може да ги търсите. Една прекрасна обикновена манатарка Болето седули. Приятели, ето още една интересна манатаркова гъба. Вижте шапката с интересни петънца. Някои от ксерохомусите. Ето подчервеняващо пънче. Дали е ксерохомус субментозус? По-скоро не заради това напукване, но сега ще направим един разрез. На всяка манатаркова гъба знаете, че това е един от важните признаци. Това месото е жълтеникаво, предполагам. С почервеняване в пънчето, където го имаме това почервеняване и отвън на гъбата. Тръбичките са. Сега ще ги отделиме. Месото под тях вероятно също е жълто. Да. Така че след справка с справочниците и нашия експерт Владимир Илиев, в описанието на видеото ще видите кой точно вид ксерохомус е това, коя манатаркова гъба. Приятели, ето още една красива червена мухоморка. Аманита мускария. Ще вече отворила на фона тия махчета. Много симпатична. И тук има една престаряла, но и една още една много пресна, много красива. Вижте, вече петънцата са почнали да изчезват, но изключително красив екземпляр. Като от книжките. Приятели, още една манатаркова гъба. Ето с това червеникаво, кафеникава шапка, жълто пънче, жълто месо. Мисля, че е нашумялата напоследък Бутилко Болетос или Бутири Болетос суп.
апендиктолатус, което няма българско име, но ние кръстихме бутилкоболетус. Сега ще направим един разрез, за да спазиме традицията за манатарковите къби. Ето го и разреза. Галя ме вика там, но сега правим видео. Жълто е месото. Не променя цвета си при отрязване. В основата има розовещи елементи, така че моето предположение отново е за бутилиболетус субапендиктолатус, но ще проверим с правочниците, ще се консултираме с Владо и в описанието ще видите точния вид на тази манатаркова гъба. Приятели, тук ви показваме две супер пресни едулищчета. Току-що израснали, две страхотни първо качество. Красота! Красота и изящество първа част. Гората се пробужда лека по лека, така че разхождайте се и търсете по вашите любими места. Приятели, ето едни супер свежи, пресни, вярвам, червеностъблени манатарки. Необолетус престагор. Ето е тази страхотна. Страхотен екземпляр. Вижте ги, какви багри. Жълто-оранжев хеменофор. Вижте го, това симпатяга. Даже няма да ги разрязвам, защото са много красиви. Ще ви ги остава така да ги наблюдават. Ето ги характерните червени петънца по пънчето. Червено стъблена манатарка. Много красиви. Две пресни. Владо изяде, не съм сигурен дали точно такива. Мисля, че точно такива. И е все още жив. Даже с много хубави качества. Така че може да видите видеото, което се появява в момента горния десен екран, да видите, че така наречените синкевици също могат да се консумират. Аз лично те ще ги остава, но исках да ви покажа колко са красиви. Приятели, много интересна гъба забеляза Галя. Прилича на коралка с тези власинки. Директно виждате за отрязаното широко, т.е. голисно дърво. Долу вече е паднало. Не е със сигурност зелчеста гъба, която ви показахме по-рано. Много интересна гъба. Ще я проверим с правочниците. Надяваме се Владо да знае каква е. И ще ви я опишем в описанието на видеото. Приятели, още едни интересни манатаркови гъби. Вероятно отново е червено стъблена, просто по-възрастни, но може и да е нещо друго, но ето тук по тази с отчетливите пори, които са жълто-оранжеви. Ще направим и разрез, за да се уверим. Трябва да посинява интензивно в основата. В основата, точно така, тук остават ни жълти. Да, мисля, че отново е червено стъблена, просто по-възрастно плодно тяло. Съответно, ме забуди, че може би е някой друг вид. Но пък доста интензивно посиняваш. Все пак ще проверим, но това оставащи две жълти ивици в основата на пънчето, ето тук. Почти сигурно е да махнем. Ще месото отдолу би трябвало да е жълто. Да, жълто е. Така че, почти сигурно е, че това е червено стъблена манатарка. Необолетус престагор.
Приятели, за финал се разходих тук на едно място, където знаем, че се намираме. Сме намирали, вижте. Вижте я, тази прекрасница. Чудесен Болетус Едулис. Ще го откъснем. Оха! Супер фреш. Страхотна гъба. Първо качество. Чудесни багри. Достоен завършек на разходката. Приятели, ето че дойде край на днешната разходка. Вижте, страхотни, страхотни едулисчета намерихме. Ето Галя, сега ще ви покажа. Тя донесе късмет в раничката и прекрасни аметистов пачи крак. Ето и нормален пачи крак. По-отблизо ви покажи. Рижики имаме, масловки, но предимно Болетус Едулис. Имаме и пурпурна гъба. Общо взето разнообразно. Тя ни донесе късмет. Ето ги тия двете ги оставям прекрасници в кошницата. Харесахме си една масичка дървена. Надяваме се, че нашия приятел Стоян ще ни включи в неговото разрешително. Не е много дебела, така че не сме ощетили много гората. Така че, приятели, гората се събужда. Отивайте в гората, търсете гъби на любимите си места, но не забравяйте да се абонирате за канала на Тарко Тим, където да гледате актуални видеа за диворастящите гъби, да се забавлявате, да коментирате, да харесвате, да споделяте и до нови срещи! Чао!